Нямаме възможност да разговаряме с Златомир Загорчич заради здравословно неразположение при старши треньора на домакините. За сметка на това при нас е един от помощниците му, Мартин Кушев. Господин Кушев, край на добрата серия на Славия, край на амбициите на тима за класиране поне на бараж за Европа, победа с 3-1 през изминалия кръг, но загуба със същия резултат днес. Защо и какво не направи нужно Славия за да спечели днес? Първо поздравявам отбора на Арда. Според мен е заслужена победа. Качели, така изглеждаше отстрани, качели те имаха малко повече желание от нас. Не, че ние нямахме, но просто така изглеждаше на терена. И отново нашата слабост, която не може да си реализираме положенията, които имаме. И от другата страна допускаме много, много леки голове. Но пак казвам, поздравявам домакините и пожелавам им успех. Стартирахте силно в боя с няколко положения пред вратата на Арда. Впоследствие допуснахте гол, изравнихте в, може би, много ключов момент за двубоя. Какво не успя да задържи вашия тим като представяне през второто по време, защото положения пред вратата на Анатолий Господинов като че ли липсваха? Да, аз това казах и това. В моменти, когато трябва да дигнем така оборотите, не го направихме. И елементарни грешки отзад доведоха до трите гола. На какво дължите разликата в мотивацията, ако искате, между тези два отбоя с Ботев и днес? Ами, не мисля, че нямахме мотивация. Просто с Арда, ако спомняте и предния тук матч, отборът ни играе много добре. Заслужавахме победата. Вкъщи завършихме наравен, също заслужавахме победата. Просто, може би, има някакво така натрупване на много неща, които са причината за това нещо. Предстои ви един последен двубой. Вече като че ли е матча без значение за вашия тим, но е със значение за вашия опонент. Какво ще промени Славия за тази среща? Ние със сигурност ще излеземе на 100% да играем за трите точки, така че и се надяваме, ще ги вземем. Добре, благодаря, успех.